27 декември 2024 година. Село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. Сутринта снимах от сутринта до сега. И какво става? Голямо нещо. Това е. Това е пред думата. Село Чеканец. Внимателно. В оградата ще ми се наврат вече. Готово, затова всичко пада. Едно от влагата де се стича. Ето го. Продължаваме. Това е дупката, оставената от ВИК-то, трапа. Колко метра. Тегите е тук. Къщата на хората. Какви каскади, какво чудо. Как отиват пътищата. Ето я. Край трапа върви внимателно. Тук продължават